Здравейте и добре дошли в новият ми клип, в който искам да ви разкажа малко повече за Denon AVR 1312 и да ви кажа защо избрах него пред Harman Kardon HS200, точно за тези колони, които използвам, а те именно са JBL Stage A130, като избрах него, защото фактически самият ресивър е пригоден за малко по-големи колони, докато Harman Kardon HS200 е направен точно за определения модел към комплекта. Реших да оставя субвуфера, 10-инчовия субвуфер към комплекта, за да допринася за ниските честоти, защото макар и по-хубави колони, JBL Stage A130 се водят surround колони, не са точно фронт, въпреки че аз ги използвам за фронт. Те не са по-достоящи, те са bookshelf speakers, седят на лавицата. За съжаление не съм ги снимал. И нещото, което ми харесва в този ресивър е, че бюджетен и предлага доста за парите си. Имам доста режими на работа, които след малко ще видите, и доста входове. Да, няма тези нови стриминг услуги, където може да се свържи директно към телевизора с висока резолюция. До 1080p е ограничена на 60 Hz, но това не му пречи да бъде хубав ресивър за слушане на музика и гледане на качествени филми, като не знам дали съм казал, но това е 5 по 1, 5 колони плюс един бас. Сега ще видите и самите опции за слушане на музика. Те са Direct, стерео и Dolby режимите, които са за музика, гледане на кино, Multi-Channel стерео, което включва всички колони, виртуал, Direct, който Direct, между другото, аз бих предпочел за използване, защото тогава самият усилвател направи абсолютно никакви корекции по звука и звучи чисто, както самият усилвател си генерира самия звук. Предпочитам Denon, защото за мен това е една доста качествена фирма за тези продукти и звучи доста качествено за такъв тип ресивър. Разполага с множество настройки, като имаме опцията да вържем iPod, и това е отново модел от 2011 година. Може би Harman Kardon HS200 беше модел от 2010 година, което фактически няма значение годините, но единствените недостатъци, които намирам в този ресивър, са, че изработката му е малко по-ниско качествена. Какво имам в предвид? Повече пластмаса, не чак толкова качествени елементи, защото е малко по-нисък клас на Denon, но звука е така хубав като на другите ресивъри. Сега ще видите и част от настройките, с които разполага, като можете да регулирате звука. Като самият ресивър разполага с настройки да настроите колко далече се намират самите тон колони от вас, каква честота да пуска на субвуфера и още много други. Това за мен е един, пак го казвам, наистина хубав ресивър, и макар с проблемите, с които се сблъсках аз с него. А те бяха честото прегряване на самите радиатори, или са в частност единият радиатор, защото той има само един радиатор, за отвеждане на самата топлина от транзисторите. Доста често се налагаше да го изключвам, да си почивам малко, защото наистина дигаше много високи температури и ме беше страх да не се случи нещо, защото преди да го донеса тук, той беше на друго място, където беше в секция, и температурите, които дигаше, бяха просто невероятни, което за ресивър по принцип, нали, за някой е нормално,
но аз не го предпочитам така да загрява. И ако взимате такъв ресивър, по-добре служете някакъв вентилатор, ако го усилвате на по-високи нива, за да не прегрява чак толкова много. Въпреки че наскоро не е загрявал толкова, защото преди го бях вързал с колони на JBL, Stage, A180 и просто бяха доста големички. Явно дърпаха повече консумация, за да го накара да грее чак толкова. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващия клип. И ако искате да видите още такива видеа от мен, абонирайте се за канала и следете канала. Чао и до скоро!